Великобритания изпрати своята кралица в последния й път. Световни лидери от цял свят отдадоха последна почит на Елизабет II. Всичко за грандиозната церемония и историческия ден, в който Обединеното кралство притихна след малко от специалните ни пратеници. Посветила нас започва. От кога и по колко Топлофикация София ще връща на абонатите си заради сгрешеното ДДС? Унищожена продукция от над 1 милион тона след урагана в Бургас. Тя не става. За нищо не става. Ето. Това е тотална щета. Продължава разчистването и описването на щетите в района. На 88 години почина актьорът Досио Досев. Връщаш се там, откъдето цял живот се опитвам да избягам. Вие сте централните новини по света и у нас. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. В понеделник, 19 септември, здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Светът се прощава с кралица Елизабет II, най-дълго управлявалият британски монарх. На острова я изпращат с държавно погребение с всички почести. Присъстваха 500 световни лидери и кралски особи. 142 моряци теглиха лафета с ковчега, а след него вървяха крал Чарлз III заедно с сестра си и братята си, както и с синовете си, принцовете Уилям и Хари. 3000 военни участваха в траурните процесии. Десетки хиляди хора се наредиха по пътя им по улиците на Лондон и към Уиндзор. 2000 души присъстваха на траурната служба в Уестминстърското абатство, на която и Българската национална телевизия ви направи свидетели. В погребението имаше много елементи, пожелани лично от кралицата приживе. Сега от Лондон включваме специалните пратеници на БНТ Джанан Дорал и Владимир Богдански. Единственият български телевизионен екип, който се намира най-близо до събитието пред Уестминстърското абатство, заедно с водещите световни медии. Джани, добър вечер! За британците днес е ден на силни емоции. Кои бяха най-запомнящите се моменти от тази паметна церемония и какво предстои от тук нататък? Добър вечер! Няма да бъде преувеличено, ако кажем, че днес тук се писа история. Британците и светът изпратиха най-дълго управлявалият монарх тук на острова, но и също така една от най-забележителните личности на 20 и 21 век. След 11 дни на церемонии днес, тържествено, но и много тъжно и много емоционално беше сложен край на епохата Елизабет II. Момента, който безспорно беше най-емоционален и най-впечатляващ, беше оглушителната тишина, която настана по време на двуминутното мълчание. В този миг видях в очите на хората около мен сълзи, но също така после те споделиха, че са много щастливи и от факта, че са успели да бъдат тук, толкова близо до това историческо събитие. Хората останаха в района на Уестминстърското абатство часове след като кортежа с тялото на Елизабет II отпътува към Уиндзор. Но какво ще се случи в този много емоционален ден, вижте в репортажа, който подготвихме заедно с Цветелина Йорданова. По обяд, траурната процесия с ковчега с тленните останки на Елизабет II потегли към Уестминстърското абатство. Мястото, където тя се омъжва за принц Филип и където е нейната коронация през 1953 година. 142 моряци тегляха уредения лафет, използван за първи път при погребението на кралица Виктория. Прозвуча тържествен марш, пожелан лично от кралицата в изпълнение на гайдари и барабанчици от шотландски и ирландски полкове. А зад ковчега, новия крал Чарлз III, братята и сестра му и синовете му, принцовете Уилям и Хари. В Уестминстърското абатство бяха 2000 гости, от президенти, премиери и крале, до медици и наградени от Елизабет II тази година. Изпираща дъха церемония, която прикова погледите на света. Службата ръководи преподобния Дейвид Хойл, главният свещеник на Уестминстърското абатство. А молитва за душата на кралицата прочете архиепископа на Кентърбъри Джастин Уелби. The soul of Elizabeth, our late queen.
Папатството бяха и правнуците на Елизабет II, 9-годишният принц Джордж, който е в линията за унаследяване на престола, и сестра му, 7-годишната принцеса Шарлот. Джо Байдън, Емануел Макрон, испанския крал Фелипе и японския император Нарухито са сред 500-те световни лидери, дошли да изпратят кралицата в вечния й път. В края на службата Великобритания застина в двуминутно мълчание. Службата завърши с химна с думите «Бог да пази краля». Съпроводен от топовни салюти и 70 удара на камбана, кортежът се отправи към арката Уелингтън, а десетки хиляди хора очакваха да премине покрай тях, за да изпратят с аплодисменти своята кралица. След едночасова траурна процесия завърши последното пътуване на Елизабет II до любимия й Уиндзор. Крал Чарлз, братята и сестра му принцеса Ан, а също и синовете му принцовете Уилям и Хари лично посрещнаха ковчега. С сваляне на имперската корона символично беше сложен край на управлението на кралицата. Тази вечер в Уиндзор Елизабет II ще бъде погребана в параклиса Сейнт Джордж, а до нея ще бъде положен ковчега на обичания й съпруг принц Филип. Джани, на погребалната церемония присъстваха 500 световни лидери, сред които президенти, премиери, кралски особи. Как беше организирано участието им в събитието? Безспорно, изключително трудно е било гарантирането на сигурността по време на събитие от този мащаб, на което присъстват толкова много хора, които сами по себе си се нуждаят от строга охрана. Малка част от хората, които бяха тук, са Джо Байдън, американският президент, френският президент Емануел Макрон, председателите на Европейската комисия, на Европейския съвет Урсула фон дер Лайен и Шарл Мишел. Множество кралски особи също бяха тук. Сред тях испанският крал Филипе VI и съпругата му Летисия, нидерландският крал Вилем Александър, белгийският крал, шведският крал и датската кралица Маргарета. Тук бяха и японският император Нарухито, а също така и йорданският крал. Те всички бяха помолени да пристигнат с граждански полет, една с частните си самолети, и днес да се придвижат до Уестминстърското аббатство с автобуси. По-голямата част от тях го направиха, изключение беше допуснато за Джо Байдън. Тук беше и българският президент Румен Радев. Вижте какво каза той пред нашата камера. Малко са личностите, като нейно величество кралица Елизабет, оставили толкова дълбока и ярка следа в световната история, с дълновидност, с силен държавнически усет и отдаденост на мисията си в служба на своята държава и народ. Срещите с нея остават незабравим спомен за мъдрост, за доброжелателност и за удивителния начин, по който тя пренасеше уроците от миналото към предизвикателствата на нашето съвремие. Тук сме, за да изразим от името на българския народ нашите искрени съболезнования към кралското семейство и към народа на Обединеното кралство Великобритания и Северна Ирландия. Тук сме и за да поздравим Негово Величество Чарлз III с прокламирането му за крал. И аз вярвам, че той ще продължи достойното дело на кралица Елизабет и не само. Вярвам и, че водени от общи ценности и интерес нашите две страни ще задълбочават и обогатяват своето сътрудничество в името на мира и благоденствието в Европа. Лондон беше буквално блокиран днес. Джани, как ставаше придвижването? Какви бяха мерките за сигурност там? Дани, придвижването тук беше на практика невъзможно за голяма част от хората. Ние с оператора Владимир Богдански успяхме да стигнем толкова близо до Уестминстърското аббатство, единствено благодарение на своите журналистически акредитации. А гражданите, които бяха там, бяха хора, които още от предната вечер бяха застанали със своите спални чували или столове и очакваха събитието. Бяха затворени по-голямата част от метростанциите в центъра. Не работеха магазини, заведения.
Оградите по улиците и тротуарите продължават да са тук и към този час и придвижването продължава да изисква поне средно 2 часа повече, отколкото обикновено, за да достигне от една точка до друга. Затворено за часове беше и въздушното пространство над града. Бяха отменени и десетки полети от летище Хитроу. Последна почит към Елизабет II, Джанан Дорал за историческия ден във Великобритания, специалният пратеник на БНТ. Ярка личност, отдаден монарх и истински обединител на нацията, така Матио Денисън описва Елизабет II в най-новата биография на кралицата. С прецизния хроникьор разговаря журналистът Евгения Атанасова. Ето част от впечатленията за кралицата, които британският автор сподели пред БНТ. Това е най-дългото управление в британската история и едно от най-дългите в световната история. Великобритания, която гледаме сега, е доста различна от Великобритания през 1952 година. Сега тя е много по-социално, етнически и културно разнообразна нация. В тази съвременна Великобритания е забележително, че един човек може да концентрира в себе си лоялността на толкова много различни общности от хора. И все пак това изглежда е така. Рейтингът на одобрение на кралицата по време на нейното управление се движи около 80%, което е много високо за лидер. Така че, въпреки че Великобритания се промени във всяко отношение, Елизабет II не се промени наистина. Разбирането и за ролята на короната, разбирането и за целта на монархията не се промени. Това винаги е било чувство за служба на другите, поставяне на другите пред себе си. Мисля, че много дълго време хората оценяваха това. И към днешните теми от нашата страна. Бурята в Бургаско унищожи стотици декари лозя край Поморие. Загубите за земеделците са за хиляди левове. Според първоначалните изчисления, унищожената продукция е над 1 милион тона. Повече за тази тревожна равносметка сега от Давид Сукнаров. Добър вечер! Добър вечер! Близо 2500 декара лозови масиви в землището на Поморие са напълно унищожени след опустошителната буря в Бургаско. Лозето, пред което се намираме, е само 7 декара, т.е. сред най-пострадалите, но забележете, сумата, за които са щетите, е 8000 лева. Гроздето е унищожено от градушката и никой няма да го закупи в този му вид, казват лозарите. Затова днес спешно на място пристигнах групи, които да обследват щетите, имат 3 дни за това. Трябва за тях да обходят цялата територия, след което да се обобщи на каква стойност са загубите. На място пристигна и заместник министърът на земеделието, който обеща помощ на лозарите. Ето и още. Димитър Пилонтов е лозар от 30 години. Ден преди гроздобера бурята е опустошила целият му масив в землището на Поморие. Унищожена е продукцията на 100%. Тя, както виждате, тя не става, за нищо не става. Ето. Това е тотална щета. Отделно конструкцията е повалена с изкривени и счупени колове. Не просто полегнали. Такова нещо от... Аз вече близо 72 годишен не съм виждал. Разходът за производство на декар е около 700 лева, казват лозарите, които не виждат как ще възстановят щетите. Затваряме вратите и сме до тук. Няма как. Това е голям разход за нас. Тепърва ни предстои изграждането, подпорната конструкция струва някъде около 2000 лева на декар. 100 декара може да се прецените. Оттам нататък имате да се възстановим следващата година. И не дай си Боже да има пак такова бедствие. Имало и други тежки години, но като тази, такива щети над 90% просто не имало. Над 1000 декара са ударени, около 1 000 000 килограма продукция. А тази година беше много добра за лозарите. Около 1200 до 1500 килограма на декар грозде очакваха. Днес започна и описването на щетите, така че лозарите да получат държавна помощ. В землището на Поморие и след работата на общинската служба и в предходния ден са приети и регистрирани 46 заявления.
Те са за площи от около 2500 декара лозови насъждения. Много малка част, само едно заявление всъщност имаме и за трайни насъждения. Край опустошената продукция, заместник министърът на земеделието се срещна с лозарите и обеща помощ. Държавната помощ е нотифицирана в Брюксел, когато липсва застраховка на насъжденията, се изплащат 40% от стойността на продукцията по технологична карта. Технологичните карти в момента са обновени. Ще се види каква е възможността по регламент да се допълнат, пак казах, и малко повече пари. Имайте предвид, че каквито и пари да даде държавата, на практика под отдаването на едно такова насъждение от порядъка на 30 и 40 години, това е половин човешки живот. Заради унищожената продукция има вероятност следващите две години на пазара да няма поморийско вино. И добрата новина. Няма населени места в региона на Бургас без ток. Това обяви пред посветилна с изпълнителния директор на електроенергийния системен оператор Ангелин Цачев. Той обясни, че заради вятъра от над 200 км в час са съборени стълбове, прекъснати са електропроводи, а една подстанция е спряла работа. За по-малко от 24 часа захранването е възстановено с помощта на временни съоръжения, а падналите жици, които бяха блокирали пътища и земеделски земи, са били отстранени. В това момента изготвяме доклад с график до министъра на енергетиката, с който ще предоставим информация за възстановяването на цялата мрежа, като вземаме всички мерки за захранването на подстанция Хоризонт и съответно на региона да бъде възстановено преди зимата, тъй като временните схеми, по които са захранени в момента потребителите, при повишаването на товара, вероятно няма да бъдат достатъчно сигурни. От днес започна изплащането на еднократните социални помощи за пострадалите семейства в наводнените карловски села. В района очакват и комисия от инженер-конструктори, които да преценят кои от къщите ще могат да бъдат възстановени и кои ще трябва да бъдат съборени като опасни за живеене. Днес хората в Богдан сигнализираха екипа ни, че дъното на коритото на местната река се е вдигнало значително и създава опасност от ново наводнение. 378 семейства от пострадалите села са подали документи за еднократната помощ в размер на 375 лева. Сумата се превежда по банков път или се изплаща в пощата. Тези помощи ги използваме от 375 лева за първоначалните нужди да покрием. Лекарства за друго няма да стигнат. Тя, какво ще помогнем с нея? Те толкова ще ти има, че. Тия 375 лева, освен да си купа една резачка и тия всичките дървета, които са ми в двора, цяла зима може би имам да режа дървета. По-скоро считам държавата да оправят коритото на реката. Коритото е 4 метра спрямо това, което беше преди. В този участък на реката се събират наносите от горното поречие и нивото на коритото се вдига постоянно. А тук до Янкин мост дърветата, които е донесла водата, са направили ето такъв бент. От общината увериха, че в следващите дни ще има аварийно почистване на реката, а от утре в района идва инженер-конструктор, който да обследва най-засегнатите къщи. Там ще бъде дадено експертно заключение, според което ще се прецени кои ще бъдат събарени, ако има такива, кои могат да бъдат укрепени и кои няма да имат нужда от укрепване. Специалистите ще направят оценка на общо 96 къщи. В кметствата вече се изготвят списъци със строителните материали, необходими за ремонт на сградите. Между 10 и 15 лева обратно ще получат потребителите на столичната топлофикация, на които са им начислили по-високо ДДС в изравнителните си фактури. Това съобщиха от дружеството пред БНТ. Сумата ще бъде приспадната от настоящата фактура за плащане или от предходната, ако тя не е платена. Защо се налага връщане на пари и само столичната топлофикация ли има подобен казус? Отговорите днес потърси Цветелина Катанска. При останалите топлофикации в страната не съществува проблема, който е при топлофикация София. А именно там потребителите получават своите реални сметки. Тоест фактурира се енергията, която се изразходва всеки месец. При топлофикация София ще бъдат върнати пари само на онези потребители, чието фактури са издадени след 31 юли. Тогава вече е в сила новата намалена ставка на ДДС за топлоенергията, която беше намалена от 20 на 9%.
Също така няма да бъде върната цялата сума на ДДС върху изравнителната сметка, а само върху разликата, която е между фактурираните количества и реално потребените. От Топлофикация София уверяват, че няма да има промяна за абонатите, които имат да получават пари от дружеството. Схемата, по която се изчисляват компенсациите, е следната. От вече получените и платени от клиентите фактури се вади сумата на реалната консумация, засечена в края на отоплителния сезон. Ако през отчетния период 2021-2022 година е имало фактуриране на суми, условно казано, за 1000 лева, а общата фактура предвижда и издадена на стойност 1100 лева, т.е. предвижда доначисление на 100 лева, само тези 100 лева подлежат на коригиране. Вместо начисленото ДДС от 20%, то ще бъде в размер на 9/100. Промяната ще бъде отбелязана в текущата заплащане сметка. А ако няма и дължими суми или някой от клиент потребител си е платил фактурата за месец август, то ще бъде на разположение клиента да си изтегли от каса от дружеството или да послужи за следващи сметки на предприятието. Корекциите вече са видни на електронната страница на компанията. За хората, които получават хартиени фактури, корекциите ще бъдат получени до 10 дни. Новите документи, които издаваме, са напълно ясни и прозрачни, като в фактурата, като допълнителна информация, е описано всичките корекции, които са ясни и разбираеми за потребителите. Средната сума за получаване на клиентите е между 10 и 15 лева или под 2% от дължимите суми за цели отоплителен сезон. Спецакция на полицията срещу търговията с гласове в София. Обект на проверки бяха заложни къщи, офиси за бързи кредити, за застрахователни бюра и хранителни магазини. В проверките се включиха и екипи на НАП, Агенцията по безопасност на храните и държавните горски стопанства, които също търсиха нарушители. Репортаж на Илана Миланова. В районите, определени от проверяващите като уязвими, влязоха общо 10 екипа със служители на криминална, економическа и пътна полиция, както и на жандармерията. Проверяват се нарушения съгласно компетентността на всички контролни органи, както и евентуално данни за нарушаване на изборните права на гражданите. Установени са някои нарушения, които не бих могъл на този етап да ги коментирам. Част от проверените обекти са в квартал Христо Ботев. Една от заложните къщи, където влязоха полицаите, работи Венцислав Алексиев. Споделя, че проверки има преди всеки вод. Нормално е, в рисков квартал сме. Редовно има, даже преди около 20-на дена имаше пак същата проверка. Просто, нали, нормалните неща. Касов апарат, касова наличност. За разлика от Венцислав, изненадани от полицейското присъствие са хората в квартала. Просто сме учудени от тази проверка. Не знаем за какво става въпрос. Това са много добри хора и съвестни хора тук. Акция срещу купуването на гласове се проведе миналата седмица и в Дупница. Тогава двама души бяха задържани. И към хода на войната в Украина, украинската ядрена компания обвини Русия, че обстрелва района на южноукраинската атомна електроцентрала. Мощна експлозия е избухнала на 300 метра от реакторите. Ударната вълна е изпочупила прозорци на електроцентралата и е прекъснала три високоволтови линии. Няма пострадали хора. Трите реактора на централата работят в намален режим. Южноукраинската АЕЦ е втората по големина в Украина след Запорожката. Тя се намира на 300 км южно от Киев. Тема с продължение. Кремъл не коментира поста на певицата Алла Пугачова в Инстаграм, с който тя поиска Министерството на правосъдието на Русия да обяви за чуждестранен агент. Пугачова изрази солидарност със съпруга си, телевизионния водещ Максим Галкин. Преди дни той беше вписан в регистъра на чуждите агенти. Не мисля, че този въпрос се отнася до Кремъл. Така прессекретарят на руския президент Дмитрий Песков отговори на въпроси на журналисти за молбата на Алла Пугачова. Народната артистка на СССР от 91-а година поиска да бъде смятана за чуждестранен агент в родината си. 73-годишната звезда на съветската и руската естрада защити 46-годишния си съпруг в Инстаграм.
Моля да ме зачислите като чуждестранен агент на моята любима страна, тъй като аз съм солидарна с мъжа си. Честен, порядъчен и искрен човек. Истински и неподкупен патриот, който желае на родината си просперитет, мирен живот, свобода на словото и край на гибелта на нашите деца в името на илюзорни цели, които правят от нашата страна парии и утежняват живота на нашите граждани. Така Пугачова публично осъди войната в Украйна. В петък Руското министерство на правосъдието включи шоумена Максим Галкин в списъка на физическите лица чуждестранни агенти. Артистът е особено популярен в родината си. Бил е водещ на хумористично шоу, на реалити шоу, на конкурс за детски таланти, а доскоро водеше развлекателно предаване в Първи канал, но беше уволнен след като през април се обяви против руската инвазия в Украйна. Беше лишен и от рекламните си договори и предвидени концерти в Русия. Галкин замина за Израел със семейството си още през март, където даваше представление, а част от приходите дари на украински бежанци. В момента той е в чужбина. Самата Пугачова се завърна в Москва. 103-та академична година в УНСС беше открита от премиера Гълъб Донев. В словото си той посочи, че повече от век висшето училище развива умения за намиране на решения на проблеми във всички сфери, а над 95% от завършилите намират професионална изява веднага след завършването си. Министър-председателят акцентира върху лидерството в условията на съвременните предизвикателства. Смисълът на лидерството не се изчерпва с това да отбелязваш най-добрия резултат и да държиш първенство в общност, организация или дейност. Лидерството е отговорност към всички, сред които си пръв. Не се подвеждайте по устарелия модел на отношения, според който лидерът се разпорежда. Помнете, че истински добрият лидер е отговорен за разгръщането на потенциала на хората в организацията, която управлява. Генералният директор на БТА Кирил Вълчев става генерален секретар на Асоциацията на балканските новинарски агенции. Мандатът му ще е 3-годишен. За председател на асоциацията беше избран директор на гръцката Ана Емилиус Пердикарис, а следващата асамблея на организацията ще бъде в Солун през следващата година. Тъжна вест, на 88 години почина актьорът Досио Досев. Ще го запомним с ролите му в над 70 български филма и най-обичните театри в страната. Досио Досев е носител на отличието на Министерството на културата Златен век Огърлие. Поклонението пред актьора ще бъде в любимия му Созопол. Забележителен поглед, който екранът направи незабравим. Приличаше на гледката край любимия му Созопол, където Досио Досев обичаше да прекарва своето време. Какво само че? Ние българите и тук се едем един друг, господине. Разделени сме на две партии. Дебютира в Перник, откъдето поема към сцените на Сатиричния театър, Бургаския драматичен театър, Младежкия театър. Където има талант, няма възраст. Да си ти, да си ти! На щастливата гара на своите мечти. В историята на българското кино Досио Досев ще остане с ролите си в Иван Кундарев, Неочаквана ваканция, Една одисея из Делиурмана. Сред последните му е и участието в сериала на БНТ Четвърта власт. Връщаш се там, откъдето цял живот се опитвам да избягам. А днес приятелите казват, че ще го помнят с рицарска доблест и младежки дух, като бухем край морето, където ще бъде изпратен в последния си път. В деня, в който светът се прости с Елизабет II, се разделяме с кадри от церемонията. Лидерите от цял свят и поданиците на Британското кралство казаха последно с Богом на кралицата, която 70 години беше начало на Обединеното кралство, Северна Ирландия и другите британски територии. In the name of the Holy Spirit,
who strengtheneth thee. In communion with the blessed saints, and aided by angels and archangels,